Здравейте, приятели! Аз съм китарата Пешо и се намирам в моето прекрасно студио в центъра на София. Днес искам да ви покажа как се свири блуз в ми, традиционен блуз в ми. Защо блуз? Поради две причини. На първо място, блузът е в основата на цялата модерна музика. Той се е появил някъде между 1800-1850 година и е повлиял всичко останало след това. Включително свинг, джаз, рок, фънк, дори хип-хоп и метал, поп-музиката, всичко произлиза от блуза. И на второ място, и още по-важно, това беше първото нещо, което научих на китара като тинейджър. А и честно казано съм забелязал, че от първите неща, които хората учат да свирят на китара, когато за първи път я хванат. Така че това е от най-важните уроци за начинаещите музиканти. Сега, преди да ви го покажа, искам да направя две уточнения. На първо място, забележете как заглушавам, долепям длъмта на долното мощче, леко докосвам и началото на струните, там където би трябвало да вибрират, и по този начин звукът става малко приглушен. Това е много характерно за блуза, когато свирим акорди. И на второ място, отново заглушавам в лявата ръка. Вижте как пръстите, които не използвам, понякога докосват струните, но не ги натискат и по този начин прекъсват звука. Така, в края на това видео, всъщност, ето е сега, хоп, това са нотите и на таблатура написано всичко. Ако искате, ударете една пауза на видеото и го прегледайте. Ето ме отново, блуз в ми. Раз, два, три, четири. Приятели, до нови срещи. Ако това видео ви е харесало, оставете ми коментар или пък ми дайте идеи за теми, на които да запиша други видеоуроци. Благодаря ви!